Куклен е град в Южна България, разположен в полите на Родопите. Той е административен център на община Куклен, която тази година ще реализира проекта «Културни празници на Куклен – да претворим традициите». Реализацията и писането на един такъв проект е свързана с очакванията на хората. Затова ние отидохме в Яврово най-напред, да се запознаем да видим читалището, да видим селото, да се запознаем с хората там. Разбрахме какво в общи линии се провежда тук като културен календар. Проектът Куклен на живо ще оживи района и ще се реализира на 3 етапа в рамките на 2 седмици. Началото е на 25 август с възстановка на вдигането на куните. Обичай с изнасяне на икони в село Яврово. Хора из цяла България, когато видят едно такова събитие, мисля, че което само по себе си е интересно. Говоря за вдигане на куните, примерно. То е изключително. Последната събота на месец май се прави шествие с иконите, с хоругвите и още от езическо време се е правило така нареченото ипсимо, т.е. захранвал се природният дух, слагало се в дървото храна, за да бъде годината плодородна. Село Яврово е една от емблемите на община Куклен в културно отношение. Тук са родени видният български писател и изследовател Николай Хайтов и известният български карикатурист Борис Димовски. По този повод проектът включва така наречените творчески ателиета Хайтов и Димовски, които ще дадат възможност на участниците да покажат своята художествена мисъл и умения, презаздавайки героите на видните българи. В свои репортажи телевизия СКАТ ще отдаде дължимото на духовния си патрон Николай Хайтов, излъчвайки материали от културните празници на Яврово.